Hello guys, today we are going on a biggest car meet in Bulgaria. The place is Suzana. The brand is Volkswagen. We will see many interesting cars. Enjoy the video. That's why he's the GOAT! The GOAT! Джати, мати. Той Пауле? Калеко? Какво има там? Не, той е ТТ. На тия събори. Тая кола съм я виждал и друг път. Я гледам. Къде аз вчера загледах, няма никой. Да. Има, да. Виж кадри. Бах ти колата. Има яки коли. Ето и жълтото. Ще ги видим после. Този голф ми е много познат. Не. Ама и неговия ще го снимаме. Ще го видим. Да. Я вътре. Джанти, манти. Запазена. Ей, това е. Живот и здраве до година едно и такова. Бахте джантите. Не, те не са с кули, те са с мотори. Те са с мотори. Бах ти джантата, бе, човек. Интересна чанта. Я гледай какво става. Бах ти колата. Това дали е оригиналното е? Не. Вътре запазено.
Зад Каламарини. Айде да видим. Да видим следващата. Ей, та се направена. Направена е. Мощни лепенки, стари лепенки. Ето и го помня. Бях тук. А като миналата година. Да видим следващия. Дори искат да имат и E60 само. Всеки е свободен да има лошост, нали така? Както виждате, тази година изцяло сме затворили поляната за движение. Това е за да може да обиколите всичките шатри на нашите партньори, без да се притеснявате, че някой ще ви бутне, блъсне, ще ви направи целите в прах и така нататък. Това нещо се прави само и единствено с цел всички да може да се насладиме на тия всичките тук хубави коли на спокойствие, Да, виж, да не ги правим бабуя има да нещо. не драскаме боята и така нататък. Можете да посетите шатрите на нашите партньори. Scorpio LED, всички ги познавате, те продават LED фарове за почти, да не кажа, за абсолютно всички автомобили на пазара. Stay tuned, те продават окачвания от всякакъв вид, статични, динамични и хидравлични. Не продават, това е въздушни окачвания. Леве. О, Янки, разни други, всякакви други аксесуари. ето и. Нашите партньори от Poens, парфюми за автомобили, които карат всеки един автомобил да прави приятно, удобно. Яко е, да. В него А? на шатрата на Poens също може да разберете какви услуги предлага Джантите Елфи Гараж, са топ. който всъщност е представителя на Poen. Те предлагат Ето е по-интересно. цялостен детайлинг на автомобили, измиване, почистване. Ако им следите страницата, може да видите всякакви неща. Може да говорите с тях, да разберете как, къде, какво се случва. В София е това нещо. След това да минете през шатрата на ADBL, FIMI Distribution, Филип и Мишо, много готини пичове. Обещали са ми голяма награда, ако разпродадат всичко до обяд. Ще ми чистат колата, ще ми я мият, ще ми я търкат, ще ми я ароматизират цяла година, така че всички на тяхната шатра, моля ви се да изчезне всичко там, което има от постелажите. Естествено, може да отидете на клубната шатра на Volkswagen Клуб България. Там ще намерите нашите аксесуари, направени с много желание и любов. Предишните години няма как да ги намерите сега. Там имаме и разни други аксесуари, връзки за врат, плаки за номера, стикери, външни, вътрешни и други такива джунджури, фенски артикули, които може да накичите по вашите автомобили. Нашите партньори от Tuning Cars Варна. Покачвания, джанти, липове, спойлери, колани, каквото се сетите. Също така брони, капаци, може да разгледате и тук черния Golf. Той е изцяло направен от Tuning Cars Варна с окач Cars Варна. След това може да минете през шатрата на фундация социални услуги за деца и младежи с увреждания. Всичко, което продават на техния щанд е изцяло с благотворителна цел. Приходите от щанда отиват изцяло за поддръжка на дома и за подобряване на условията в него. До тях може да намерите всякакви макети на колички, големи, малки и така да си изберете същата кола като вашата. След това има приятно изкарване, следете нашата програма в 12 програма. Браво. Добре, след малко ще обявим и всякакви активности, които ще имаме днеска на поляната. Призовавам всички ви, приготвили сме много специална фолклорна програма тази година, изцяло нова, нещо, което никога не е било до сега. Мисля, че ще бъде доста интересно. Ще има тъпани. Надявам се всички ние да се хванеме на хорото тук и да обиколиме нашата емблема импровизирана на Volkswagen и да се забавляваме всички заедно. Може да си донесете вечерта маси, столове и всякакви такива работи. Ще запалиме огньове, така че да не е студено и да бъде малко по-уютно.
Я виж той. Тук сега ми казват, че има един загубен телефон Huawei с кълъв с мъж и жена отзад. Ако се намери този телефон, много ви моля, елате и го донесете на щанда на Volkswagen. Спомени. Така, приемаме, че нашия 50 години GTI и Я гледай 15 там. години Озана е открит. А? И желаваме хубав весел ден. Времето е с нас, перфектно е. Който иска, може след половин час да отиде на входа, където ще се съберат автомобилите за офроуд обиколката. За офроуд обиколката. Ето и не е лошо, а? Интересна кола. В смисъл интересно. Интересно направена. Който е? Аудито ли? Джантите са тук. Ей, този голф е готин. Ей, този голф е готин. Ама виж сега, тя след това жена му направи към... Бах ти джантата има той нещо, а?
Трябва да изчакам само 20 минути, защото не може да изкараме водещата кола. Тя ще е един Volkswagen Bus T3, който е сместен, за да може да изкараме колата. Чакайте на широкото, на спирката. След 15-20 минути ще дам. Благодаря. Така. Я го изтъквам. Ама ти що има такъв? Кафофт. Ей, тук. Еми, що ти изрязвам калника, сигурно? Ма тя сигурно и на въздух. Бас. Ама му отиват много. Ама му отиват. Виж капачките, Коста. Виж Гане, ходи. Ти и джантите. Една по-стара джета. Една по-стара джета. Уникално. Кирикат. Не е ли най-доброто, което може да се направи като проект? Да, иначе е хубав. And that was the car meet, guys. I hope you enjoyed the video, subscribe, and thanks for watching.